вторник. Ура! Бивам на детска градина. Точно така, защото пиеш имунокинт за подсилване на имунитета и не си отсъствала. И днес няма болни. С имунокинт и ти си спокоен за твоето дете. Имунокинт от Мама Натура. Хомеопатия за бебета и деца. Хомеопатичен лекарствен продукт за деца от 0 до 6 години. Преди употреба прочетете опътването.